Добър вечер на всички. Казвам се Илиан Илиев и работя или представлявам Обществения център за околна среда и устойчиво развитие. Организацията, която формално организира тази сбирка. Започваме с 10 минути толерантност с чакане. Разбрах от Штефан, че и в Германия вече това официално въведено, че се чакат 10-15 минути студентите на лекцията, казвам. Така че не знам на къде вървят нещата, но можете на добре. Малко предистория. Ние сме неправителствена организация, за тези, които не знаят, обществена полза. Морето е застъпено в нашите дейности, но не толкова активно, както в някои други организации. Но всъщност преди известно време Штефан дойде при нас, може би година, и каза, че иска да сподели своя опит, своите знания, своите виждания за брегоукрепването и брегозащитата. И тогава така спонтанно се роди тази идея, за да направим една така обществена лекция и дискусия, която да бъде организирана от името на нашата организация с лектор Штефан. Той е в България от 5 години. По принцип, целият му живот е минал покрай морето, близо до морето, гледайки морето, обичайки морето. И темата за морето явно не му е безразлична. Затова той се е подготвил с тази лекция, за да демонстрира международния опит, който би бил полза за това. И спирам до тук, за това е Штефан. А ще ти асистирам. Колко време имам? Ами времето е колкото ти е презентацията. След това ще имаме въпроси и отговори. Надявам се да получи дискусия. Да, идеята е наистина за по-големите въпроси може би да изчакаме до края. Ако обаче междувременно вече не звучи ясно, все пак моят български не е съвсем перфектен, моля да ми дадете сигнал, за да мога да кажа нещата с малко различни думи, може би. Благодаря, че дойдохте. Благодаря за любезните думи за сега. Любопитен ще съм, какво ще кажете накрая. Сега, поводът ми е, от една страна, днеска поводът, разбира се, денът на Черно море, по-общо взето, поводът изобщо да се занимавам сега точно с Варненския брак е тая дискусия, която всъщност вече от 3 години чувам в медиите. Обаче там по-скоро се фокусира постоянно върху кой е собственик, такива юридически неща, какви права има за какви действия. И това ми е повод всъщност да започваме най-сетне темата какво означава ерозия, от къде идва ерозия, какво може изобщо да се прави от техническата гледна точка. Просто естествените процеси, за които поне в медиите почти не се говори. Морето така е, че не признава никакъв акт за собственост. Морето си взима каквото си иска и толкова се. Макар че морето и дава, не само да се оплаква, морето и дава и създава плажове. Човекът е построен така, че обикновено се оплаква за лошите неща, а не регистрира добрите неща. Затова по-скоро фокусираме върху ерозия, изгубиме нещо. Спокойно, от гледна точка на наука няма добро или лошо. Има процеси, естествени процеси. И за това ще стана думата. Главно ще стане с тези две големи части. Първо, какви процеси изобщо ще има и общо взето, какви процеси има на крайбрежието, а не само в Черно море, но общо взето. Второ, какви мерки за брегозащита са най-обикновените. Не мога да кажа съвсем всичко през кратко време. Изводът е в
това мога да кажа вече сега, че наистина трябва някак да се аранжираме с морето. Процеси на естественото крайбрежие. Главно е, че целият материал горе-долу ще отива към морското дъно, рано или късно. Не съвсем на директен път, нали, реките транспортират и морето си взима, вълните тогава взимат от, примерно, скатове или от речни делти. Формата на брега всъщност няма значение дори. Има ерозия, материал изчезва и това е нещо толкова нормално. Няма как да се оплаквам за гравитация всъщност. Ако искаме да борим срещу гравитация, късме. Сега, най-силното влияние има на крайбрежието от течения, водни течения, които са паралелни към бреговата линия, с бреговата линия. Заради разни причини, една причина е вятъра, защото просто не е съвсем към брега, но минали в някаква посока, тук вара главно предимно през зимата, силните ветрове главно от север, северо-исток, с резултат, че има транспорт на материал, вълните транспортират и подводните течения транспортират материала по край бреговата линия, в варненския случай посока на юг. И да, това да се спре, общо взето няма да е възможно с каквито и да са съоръжения. Все едно да искаме да спрем на вятър. Няма как да стане. За сравнение много подходящо е Балтийско море, защото и там няма прилив и отлив. И двете са почти затворни морета. И точно за това всъщност вижда се много добре как действат тези течения паралелно с бреговата линия. Транспортират материала от скатовете и там има акумулация, затварят се тези заливи, изравнява се бреговата линия, значи на едните места морето взима материал, на други пък акумулира материал. И горе-долу това е също да и в Черно море, посоката, главната посока, как се казва това? Е против часовниката стрелка. Тая ротация зависи не само от вятъра, но и от ротацията на земното коло. В този случай в Балтийско море въздушната част подкрепя, но и от вятъра. Там има предимно западни ветрове. Тук малко по-подробно се вижда, че почти навсякъде тая посока е натам. Малки участъци показват обратната посока в зависимост от релефа и така нататък. Червено в този случай означава ерозия. Няколко зелени места има, където има акумулация. Значи, общо взето ерозия това е съвсем известен проблем навсякъде. Няма как тук точно във Варна да падне в паника. И между другото не се говори нещо тук колко е ерозия. Може да има мъничко на почти всички места и в крайна сметка на останалите зелени точки, там се наливат на куп целият материал. Общо взето сумата на материала ще е горе-долу винаги също. Морето взима, морето дава. Минус хикс процент, обаче хората наистина изчезват към морското дъно.
посока тук Каварна всъщност показва хубаво, самата бреговата линия показва посоката, макар че през годината, в зависимост от метеорологични условия, може и да има обратна посока понякога. Ако беше обратна посока, щеше да отреже по-скоро нос на лявка. И затова няма как. В самия залив на Варна, пак същото. Вижда се хубаво този вълнолом, който всъщност не е защита против ерозия, но напротив, защита против акумулация пред пристанището. В този случай акумулация за едните хора, за пристанището може да е нещо лошо, пък за плажа е нещо хубаво. И крайна сметка оценката е нещо човешко, тук става дума само какво прави морето. И пак същото. Сегато лете, има ерозия и материалът отива в плажа. Около Бургас, пак същото. Трябва да си кажа всъщност и в Бургас има скат, макар че голяма част от материала все пак бива от себе. Така че частично морската градина в Бургас състои от дюни, които са добрият резултат от ерозията тук горе. Всъщност там в Сарафово правят защитни съоръжения, които дали сметка ще за сметка на бургаския плаж. Около Слънчев бряг, пак същото. Проверих на сателитната снимка всъщност, че тук теренът е само 1-2-3 метра над морската височина. Значи това е бивш залив, който вече е затворен от дюни. И материалът е от так, там за късмет, там няма защитен скат, иначе ще да изчезне целият Слънчев бряг, плажа. И така в Варна Кюш е обеден. Някой ми е казал, това било близо до почивка. Скат и точно до ската плаж, това е същия материал. Значи без скат няма да има плаж. Като схема сега, на едните места морето изяжда брега, става скат. И от една страна акумулира на морското дъно, то не стана толкова стръмно, от друга страна на други участъци на бреговата линия изцяло са акумулира нов материал. Минус хикс процент пак. От гледна точка на нас, човеците, ние се оплакваме, когато губим нещо, всъщност крайбрежието, така линия, че е динамично пространство и с бавни промени през един човешки живот. Затова искаме всъщност да го имаме постоянно в едно и същото състояние, но така линия, че не можем. Ако правим някакви брегозащитни съоръжения, това е манипулация, който може на едно място да дава материал, който толкуваме като добро, а на едно, на друго място пък тогава ерозира повече. Дава повече ерозия. Скатове. Точно заради Варна сега малко фокусирам повече към скатове. При скатове е важно да разберем разликата между долна и горна ерозия. Долна ерозия е от морето. Морето взима нещо и горната част просто пада. И тогава пак взима и тонус. Когато горната ерозия и долната
В равновесие тогава формата на ската няма да се променя, когато обаче предимно има от морето ерозия, значи скатът става все по-стръмен, тук е, и горе-долу до Варна е така. Доста здрав скат, значи самият материал може да издържи такъв стръмен наклон. Обратно ще е, ако много мек материал всъщност сам разпада и без голямо влияние от морето. Значи ще се изравнява релефа и след, речем, 45 градуса, когато вече има стабилен наклон, след това не може да говорим вече за скат. По природа в Варна скатът беше както бе. Може ли пак обратно? Ще се опитам, извинявам. А след като имам дамбата вече от 30 години, морето изобщо вече няма достъп до ската. И сега важи точка С. Това изобщо е неактивен скат, който от само себе си сега се изравнява. Просто от гравитацията като последна стъпка на движението. И тогава от само себе си движението ще спре, защото морето не отново активира нищо отдолу. От тази гледна точка Варна изобщо не става дума за брегова защита, защото брегът вече спира на дъното. Само има струнен терен някъде по-навътре, както и в планините. Струнен терен от самата гравитация може да падне. Просто. За сравнение пак сега скалите от Калиака и скатът на Варна почти еднакви са в наклона. Който предимно по-мек материал, както имаме в Варна, показва, че това е въпреки мекият материал, това е много здрав скат, много стабилен скат. Не казва колко има ерозия. Само казва, че горната и долната са в едно равновесие, където долната прави скоростта на ерозия. Всичко всъщност ерозира отвада доста бавно, значи има време за растителността и по такъв начин всъщност скатът се само защитава. Общо взето изобщо много малко ерозия има във Варна, което е един прекрасен случай. Няма как да впадаме в паника, та истина. Видове ерозия. Долната ерозия от морето, както казах, главно материалът транспорт е главно от морските течения, паралелно към бреговата линия. Вълните помагат, защото дават някакъв импулс и в крайна сметка обаче самите вълни нищо не транспортират, нищо не отнемат. Те само нещо както съдебни изпълнители, те чукат на вратата, искат нещо, ама не за себе си и ако нямаш иск от друг, то се да види изпълнител нямаш да получи нищо. И горната ерозия от проста гравитация с помощта сега, разбира се, от разни неща, валежите, свързвани с лекота на материала, валежи на повърхността, просто изминат повърхността, не става на скалите, но на Варненска скала, например. Обаче корони на дървета обикновено защитават точно от това. Много мек материал, ядър може да ерозира нещо, ерозира. Валежи като подпочвени води дестабилизират всеки скат, общо взето. Когато има дървета, за късмето те могат да отнемат вода. От тази гледна точка всъщност морската градина по само себе си и преко защита. Когато става лед,
става страшно, нали? Ледът те има по-голям обем от същото количество вода. Значи всеки пролет имаме повече ерозия, виждаме повече ерозия. Това, което всъщност вече започнато от леда през зимата, нещата ще падат тогава през пролета. И геоложките слоеве всъщност се действа, ама всичко само заради гравитация. Ако нямаше гравитация и слоевете бяха за нищо. Там се събира вода и това може да стане нещо както вода по залка свлачеща. Падането. Измиване от валежи. Тук се вижда, че всъщност там има още част от хумусния пласт. Там вече не. Няма никакво влияние от морето там горе. Само от времето от валежи. И схема на подлачещето. Сега, това го снима през февруари тази година. Виждате ли нещо? Какво виждате? Скат. Скат, окей. Скат е огонен. Огонен на скат? Да. Е, това е от... Те е от... Атмосферните валежи от топенето на снеговете, когато имаше рязко затопляне след, като мина шторма и акумулирания сняг и лед почна да се тупи. Почна да огъва склон. Следователно почна да активизира тая ерозия, която е склон. Също това е почти 50 градуса. Не виждам да пада много отгоре. Да, но значи, ето тази гивица, която се вижда силата, значи тя преди, преди тази зима не беше видима. В смисъл това нещо е оборено след на тази зима, която се чета оборено. Говоря за долния, за новата част на склона. За долната? Да, да. Силите после, които се вижда. Това е бетоновата стена. Аз всъщност имам последствието. Заповядайте. Един редък, по-редък случай, аз визирам това лед. Значи там се вижда първо, че изобщо излиза вода и второ, че излиза на един хоризонт. Някакъв глинен слой, който пречи на водата, който, макар че по принцип статък е доста стабилен, по принцип това може да е начало за свлачеща. Малко свлачеща вероятност, но да малко. Поне това ще се вижда. Да. Сега същата точка от днес, не преди седмица всъщност. Сега има там някаква пластмасова фолия, геотекстил или как да го наречем. Това е черно нещо. Върху фолиото има метална мрежа, който обаче не помага никак против водата. Подпочвените води продължават, всъщност там се вижда и тая линия, защото фолиото има дупки и калта е пак на повърхността. Не намалява нито гравитацията, фолиото всъщност защитава само повърхността от валежи, както беше преди от самите дървета. И защитава покривите от бъдещи сгради под ската, бъдещи клончета. Това е общо взето единствената смисъл на цялата мярка там. Това е което се прави и в планините до пътищата, където има стръмен наклон, там има някаква метрална мрежа, да не им падат камъчета върху пъта. Ако обаче по-голяма част от земните маси решава да падне, ще вземе мрежа със себе си и всичко падне и толкова. Значи това не е само защита против малки неща, за да не им се счупва прозорците. Декорейшн. И това. А подбрежната тук фолио ли има? Подбрежната фолио ли има? Геотекстил. Да, чаната нещо е геотекстил фолио. За корените да не изливат корени. Той не пуска корени. Не пропуска. Да, тая главна ерозия няма нищо общо с морето и ще се изравнява от само себе си и под това фолио между другото. И затова по-скоро сега да говорим за истинското брега,
истинската превозащита, донът е възел от морето. Перпендикулярни съоръжения, перпендикулярни с кабеговата линия, гумите, по принцип от Варна знаят как изглеждат, тук малко по-идеализирани, един ред, всички, ама съвсем паралелни не са тук. Само че макар те будят пречат на тези прего паралелни течения, но всъщност не влияят по количествата, които се дава или се вземат от морето. От едната страна се събира материал, на другата страна пак има повече ерозия. А не само там, но всъщност теченията малко се преместват по-към морето, значи и там ще има повече ерозия на морското дъно, което става по-струно тогава. И в дългосрочен план самите гуни ще падат, защото под фундаментите им вече се измива материал. Тоест ще паднат надолу. Което е станало. Да, не чира. Там се вижда малко този зиг-зак, защото мите са справили да правят отстоянието между буните, така че няма истин полини загуби. Сега Варна общо взето по-сложно случай, защото нито е такава равна линия, нито са тези стилизирани буни, но тъй като се разклоняват, има много, според мен много сложно изобщо да се предвижда какво се случва. Това, което се вижда във всеки случай, от тази посока, там се събира материал, там не. Там се събира материал, там не чак толкова. Там се събира материал и там всъщност изяжда се всичко и рибарския плащ е изцяло изчезнал и оттам всъщност и градския плащ се изяжда. Ивицата, доколко чух разказите на Варненци, ивицата е вече станала съвсем тясно в сравнение с преди 30 години, вероятно, когато нямаше дамбата. Тук обаче буните не са най-големият ефект, но наистина дамбата няма нов материал. Изобщо няма нов материал. Където и да е, на каквато и да е страна на буните, изобщо няма нов материал. Единственият материал идва от морското дъно, което става по-стръмно, или пък от там Евксиноград, където няма дамба. Аз изпредавах на текста. В Варна има доста тихо море, затова просто някакви камени. Там на северното море в Карване са сложили и бетон, асфалт, не виждам се това. Най-са доста твърда повърхност. Няма къде има пейки. Да, пейки има. Даже не знам да приемаш му като нормално. Няма кино. Сега, един пример. Тук има и моче с къщичка и морето бавно изяжда брега. Какво може да се прави? Точка Д. Дамбата. Точка 3. Тогава ерозията продължава надолу. Точка 4. Загуба на плащ изцяло. И точка 5 щеше да е, това е вече почти под фундамента на дамбата. Точка 5 щеше да е, че дамбата пада изцяло. На естествен скат без дамби, постоянно се губи материал в редовен обем. Сега, когато обаче има дамба, началото същото положение. Можем да прекроим дърветата тук. После обаче, нали, там нищо не пада, обаче се изяжда плажа.
изяжда повече плащ и фундаментите на дамбата. И накрая, когато вече няма дамба, всичко наведнъж пада. Всичко наведнъж. Точно същия огън, както без дамба. Разликата е само разходите за дамбата и от друга страна по-дълго ползване на този имот. Значи там всъщност трябва да се прави някакъв икономически анализ, дали се струва. Общо взето не може да се предотврати имот да се загуби. Само за по-дълго няколко години по-дълго ползване. Нещо както наем на имота. Ако се струва, ако там има толкова хубав бизнес план, може да се струва, макар че и през това време на съседните участъци ще има повече ерозия. Дамбите защитават от самите вълни, но никак не намаляват теченията и не намаляват транспорта на материал. Само проместват проблема на друго място. Вълноломите са, както казва името, са против вълните противно. Те се правят, доколкото, може да дефинираме думите малко различни, но така както на мен ми е известно, те се правят също както дамби, но малко по-далеч от брега. Освен против вълните, също имат ефект, че малко пречат на морските течения, както буните всъщност. Образува се нещо както пясъчна буна. В крайна сметка тази пясъчна буна пречи, както каменна буна. Да, това е по-истинската дума. Само че сумата на материала не се променя. Тази пясък не пада от небето. Ако се прави такъв вълнолом, нормално ще е да едновременно да се налива и изкуствен плаж. Защото ако не, тогава плаж ще се образува от само себе си, което е лошо, защото значи липсва материала под предбрежните течения. Значи на следващия участък ще има повече ерозия. Точно това не се иска. Значи в Германия това се прави само по изключение. Обикновено изобщо това вече не се изгражда в Германия, защото рано или късно ерозията ще продължава и всичко ще бъде на морското дъно някога. Тогава такива камъни пречки на морското дъно са доста опасни за плаващите. И само по изключение това се прави за отделни обекти. Тук един единствен вълнолом защитава краят на верига буни, защото всъщност тук има ерозия, тук има акумулация. Там има езера, които вече са задворени от буни. Там има границата. Това е низина и целта е морето да не влезе отзад и да изяжда последната буна отзад. Само за това се прави по изключение такъв вълнолом. Геотекстил може да се ползва както мек вълнолом или мека дамба. Пак същото защита от вълните, без всъщност обаче да влияе върху сумата на материала. Нещо както огромни пясъчни чували, обаче под плажа обикновено. Това е само на време на конструкцията, през ремонта. Обикновено това трябва да е под плажа, като последна мярка. Първо да се измива нормалния плаж, или пък изкуствения плаж. Там се виждат на долната снимка, се виждат трава, души, значи сравнени с тях се виждат, че те са огромни тези чували. Не се пипа самия скат, това е само пред ската. И само долу, където има морето, горе така ние, че има
гравитация. Пак същият обект. След голямо повярно, ще правя моля. Да. По принцип там трябваше да има плащ, но след корията всичко се вижда и вижда се също по-долу, че всъщност на другите участници на ската нищо не е направено. Само по изключение за тази една историческа сграда. И дори не заради сградата, ами всъщност това е финансирано от собственика на сградата. От гледна точка на държавата е само важно, че целият остров не се разцепва в две части. Всичко друго, отделни имоти не са държавна работа. Да. Нов пясък като единствена защита. Изкуствен плаж, тази налина, един смес от вода и пясък с огромни помпи, който ще се изяжда пак от морето след няколко години, трябва да се повтаря същата процедура пак. Но изяжда се само изкуствения плаж, а не се изяжда повече, примерно, остатък. Да, като временна защита и пак в смисъл на наем за ползването на имоти, в крайна сметка. За няколко години може да издържи, после да се повтаря същото. С корабите могат да вземат това от морското дъно от няколко километри далеч от морето, от брега. Значи всъщност там, когато взимат, просто пътува няколко километра, това не е съвсем ясно. Видяхме в началото всъщност седиментен транспорт към морското дъно и точно това просто да се обърна. Всички други съоръжения общо взето не помагат никак. Живеем с естествени процеси. Да, финансовата сметка е струва ли се да се прави нещо на морето, на брега или не. В много случаи просто не се струва. Дори къщи да падат. Тоест, примерно, Гренландия е някакъв паркинг само, така че няма голяма стойност. Честно казано и тези къщи не изглеждат много скъпи. И затова в Англия са решили. Няма смисъл против морето да се борим. Ако така ни е, че ще губим. По-добре е да не губим и пари за някакви съоръжения. Ако нямаш сега на този същия пример както преди, тези геотекстил дамби, финансирана от собственика, те само помагат в връзка с изкуствен плаж, платен от държавата. Иначе и пак там и тъща ще да падат. И да, същия скат на други места няма нищо. Строителната структура на дамбата как ли е? Трябва да е само стабилен против вълните, иначе зависи малко от пода. Ако е мек, както само пясък, тогава бавно може да потъна просто в пясъка. Защото пак отдолу се взима материала. Ако има скали, тогава няма такава опасност, не толкова бързо. Значи в началото те са попали на точно същото място с тетраподи, тези бетонни съоръжения. Просто потъва в пясъка и толкова. Не ли са единственото тетраподи? Дори да използваш естествени камъни, потънат в пясъка, защото там има само пясъчна почва. Тъл на Варненския залив и самия бряг е бил такъв с хард ботъл състрата. Поради изграждането на тези дамби се получава конверсия и се състъстила дълто с пясъчен материал. Но първоначално е бил с кръщно дълно. Аз тогава не мога да бъдам безправя. Да, това е било.
и за места се показва нещата в жури. Това е било, после, че сега не мога да ви кажа точно каква организира устроение, но със сигурност допреди 50 година е било по този начин на работа. Как преди 50-те какво? Преди, мисъл, преди изграждането на дамбите, дъното е било предимно скалисто. Значи единствената пясъчна коса, която е съществувала, естествена, нали, така голяма пясъчна коса, това е част от нея в момента представлява, нали, Варненския плаж и от другата страна вече плаж с Пърлово. Да, там където са дамбите, там беше скалисто. Да. Е, вие имате по-стани спомени, знаете, да, че какво е. Но дамбите почнаха се строят някъде 70-те години. Да, ми това значи като години, просто не ги знам, нали, затова давам... 30 метра навътре вече е репер, да. От начало близо до брега се вървеш по скали, свършат скалите, вече можеш да стигне. И навътре пак имаше скали, където мине се. Да. Иначе бих предложил да преместваме по-големи дискусии, може би към края. Да. Защото сега има още някакви хубави снимки да гледаме. Теорията се справи вече. Сега практиката. Това е остров Зуд. Ама, светло вече. Не мисля, че какво да стане, не знам какво. Как изглежда това, че се случва? Не, първите, първите. Да, там, там. Как изглежда хубаво? Значи това е всъщност на острова, е на централна забележителност за туристите, такъв хубав скат, червения скат, заради занимента, цветята на сегмента, светът, заради цвета. Okay. Всъщност точно за богатите туристи, значи там не е заради липса на пари, че не са правили нищо, но напротив, пари има, ама безгранично. Само да забелязваме тези табели, табелки. Там е написано, че ако някой иска да отиде зад табелката, това е по собствен риск. И макар че общо хайде говоря само за естествени процеси и такива физически неща, сега малко отклонение към общи право принципи. Защото администрации, общо взето май на целия свят, носят отговорност за живота и здравето на хората, поне така би трябвало. И ако там се случва някакъв злополук, в крайна сметка, и администрация нищо не е правило, макар че е ясно, че това може да падне, тогава в крайна сметка служителите в администрацията могат да носят и наказателна отговорност. И за да не се случва такова нещо, ти ще кажеш, окей, доброволно, ако искаш, можеш да отидеш, но само до тук с нашата гаранция за сигурността. Наказателната отговорност е едно нещо. Другото е, когато има, става дума за някакви изрични разрешения, и после нещо се случва, дай Боже, без жертви, но поне има възможност някакви собственици да искат обезщетение, защото казват, ние, когато ни издадохме разрешение, нали сте проверили, защото това има задачата на администрацията, да проверяват сигурността. Може да се случва тогава, че собствениците, след като са получили такова разрешение, искат обезщетение, който води обикновенето огромни спорове с администрацията. Администрацията обикновено, поне в Германия, не иска да издаде разрешение, защото не иска спорове. И толкова. Третото е, ако е заради някакви причини, ако наистина дава обезщетение на някакъв един собственик, правният принцип е, че пред закона всички би трябвало да са равни. Веднага ще скоча, всички искат също пари. Значи, заради самозащита администрация не би трябвало да издава никакви разрешения,
всичко, което се прави на собствен риск на отделните собственици и толкова си. Тук говорим за сгради, които се строят там, че, така че да могат да паднат. Да. Общо взето там не трябва да заради, първо заради наказателна отговорност, това е най-второто всъщност. Ако там се дава разрешение, ще стане страшно. Който става, това важи и за горе, и за долу. И двете места са еднакво опасни. Всъщност искате да кажете, че тук ще ти строежи един ден ще падне. Всеки скат ще падне, иначе не ще хтае скат. И другото да, е ясно, че за разрешението... Това е нестабилен наклон. Стабилен ще е, когато вече то горната част вече е паднала и да речем 45 градуса. Тогава е по-стабилен, да, измива се от дъжда, разбира се, продължава някаква ерозия, ама няма да паднат неща, да не е опасно вече. Много стари снимки така представят този скат. Съвсем колега с пътеки за слизане надолу. Да. Има по-меки места, когато вече се изравняваше. И тази стара снимка преди беше съвсем стръмна. И до ден днешен общо взето е много стръмна. Значи това е здрав скат и това само изравняване става много бавно. Макар че вече няма ерозия от морето, можем да чакам спокойно още 100 години, докато вече не е скат от само себе си. Докато се успокои. Ми можем да ускорим ерозията с багри, разбира се. Да, всъщност това ще е да питам строителството, помага ли на ерозията да върви по-бързо? Зависи от всеки отделен случай. В Варна беше отнет част от ската. Се създава изкуствена ерозия. Домишката е голяма. То другия проблем е, че самата растюн, с която държеше ската до някаква степен. Защо беше сърчена? Корените щяха да държат ската. Сега примера от Англия. Вижда се буни дамба, само на ската нещо не се типа. Растителност има като единствена защита всъщност. Къщите им падат и там явно очевидно доста къщи беше са панали. Англичаните си знаят морето. Няма смисъл да се правят каквито и да са други съображения на ската. Това тъмното е наклонената част. Да, това е, заради сянката е тъмно, иначе е гекъл. Да, иначе това е короната на ската. То там. Е, това е плажа, само че е под сянката на ската. Тук виждаме огромно стлачище, очевидно много течна земя. От тук до върху плажа всъщност. И тази улица се казва Loop Road. Улица като кръг, как се превежда точно това? Значи това... Кръгва улица. Очевидно това... Бил един кръг, но вече не се ползва. Околовръсно. Този кръг вече е само на там или обратно полукръг, защото вече е падло. Там е станчено, да ли? Да. Ама не с тестен, с мисто. Но тук е по-здрав скат, ако няма налезен. Това в Холандия, в цяла Холандия, доколкото няма скатове както тук. Това са дюните, които по само себе си са от морето, но пак морето отдолу изяжда материала и това е толкова мек материал. Няма какво да се прави, освен да се насипва изкуствен плаж
пред юнита, където може обикновено се засажда и растителност върху дюните, повечко само трева, защото не е било доволно за дървета. Макар че има и такива примери от Европа. И такива примери има с пинус на Лепен, с Алепски бор или с пинус Маритима. Те вереят върху такъв седимент със спокойно. Да, когато вече са по-стари, там по-назад става растителност. Но също и по Балтийско крайбрежие, също има пример с бял бор, който да, но това е сортове, които... Първата ивица са съвсем бял пясък. Да, става по-задната част. После по-старите, където вече от повече десетилетия има някакви плодородни вещества, какво ли не. Да. И там тогава вече е възможно. И между другото там има и вода, сладка вода, защото вече има да, по-далеч. Иначе от пясъка нищо не държи като вода и единствената вода е от дъжда и чесва. И солена вода не става от дъжда. Обаче там естествена растителност, не изкуствена, не изкуствени палми. На дюните се прави изкуствено планирана растителност. Не става въпрос не изкуствени палми, както при нас. Има съдебен изкуствени палми. Стига, бе. Един момент. Не са си изкуствени. Не са си изкуствени палми. Сега, тук, ще в Германия, с растителност. Тая ивица с гора, всъщност това е изкуствена мяка, като защита на вреда. Не са пластмасови, да? Не. Не има коренната сестра. Показах преди, това е сега първата снимка от Балтийско море, предишни ги бяха от Северното море, макар че сравнението става най-добре между Черно море и Балтийското, показах и Северно море, защото дори там, където има много повече ерозия заради прилив и отлив, дори там не се правят никакви мерки на скатовете. Острова Руден, една стара древна крепост от преди 1000 години, славянска крепост, когато още нямаше немци там. Един ареал с археологически разкопки. Много известна точка всъщност за туристи. Това е Рюген. Да, там има изложба за художници в тая стара кула. Наистина перфектно за туристи. Тъй като скатът пада вече с 1 метър годишно през последните 15 години вече се е увеличила скоростта на ерозия. Сега малко по-бързо правят археологическите изследвания, преди да паднат нещата. И да, няма най-добре на ум идват с багами. Това е същият остров, но съвсем различно място, огромно свлачище. И тая сграда около 2 метра там от своя край. Това да не е шведския хотел, тая ми шведския хотел. Това е някакъв санаторий, ме подобно. Всъщност, току-що чисто ново ремонтирано на източна Германия, беше в лошо състояние преди. И резултатът е сега, че не са правили никакви укрепвания, но са съборили изградата, макар че беше чисто ремонтирано. Единственият изход, няма други възможности. Това са фактите. Сега една спекулация, лично подозрение от мене, когато гледа снимката и като знам, че са правили ремонт, току-що. Спукан водопровод. Това е по-вероятно, може би, за България. Сход ремонтирана, но е стара сграда. Да. Значи, те не са правили нищо на фундаментите, но
всякакви дизелови двигатели, тежки строителни машини създават вибрации. И моето подозрение е, че вибрации от строителство може би са дори съдействали при това свлачище, защото и точно там започва. Това е само подозрение. И така ли, че няма как да се изчезнява това, нито предварително, нито след това. Но аз сам имам личен опит, в моя апартамент постоянно моята печка вибрира и прави много голям шум. И се чудих, защо? Постоянно, защо? И след известно време разбрах, че около 50-80 метра от моята стара чака едно такси за клиент. Дизелов двигател от само малко тъпо такси. И сега представете си, с такова разстояние, представете си дизелови двигатели на строителни машини. Честно казвам, тук са работили на ската, шофьорите на багери горе на короната на ската, или те са били много смели, или не са знали какво правят. Друг пример всъщност мога да дам, когато там където бях студент в Краевствата, там в стария център, са построили нещо ново, до една църква, а изведнъж една крупта се казва. Да, в църквата пада. Изведнъж пода на църквата е метър по-дълбока, вероятно предизвикано от съседната стара строителните работи. Всяко ново строителство в мозката е заради вибрации от просто физическата гледна точка може да създава проблеми на стабилността на стената. Някои вече знаят снимката от интернета. Това е от главната немска интернет страница за туризъм. И реклама се прави точно с скат. Да, разбира се. Природа. Хората от Берлин предимно искат да отидат към природата. Бетонци имат в Берлин. Това е сравнително близо до Берлин. И нали е красиво? Да. Един нов курорт на Балтийско море, значи пак в Германия. Те са построили, те са създали една морска градина от нула, вероятно просто от нивата са го взели, защото курорт е спак, не може. Да, на самия скат, който не е толкова висок и там има разбитълност. И това общо взето е изводът. Морето във всеки случай ще е по-силно, каквото и да правим. И когато сега сравним Варненския бряг с тая снимка, може да сме доста спокойни, там по-немски казваме да сме изе кохт, морето ври. И всъщност така изглежда. Това е само пясък. Така е. И няма как да се строи на такива опасни места. В Англия са подготвили вече, са правили за цялата бреговата линия около страната, са правили планове, колко ерозия ще има след 10, 30 или 100 години, тези три ивици. И там им падат и населени места в морето. Тези кафяви точки са Important Heritage Sites. Културно наследство, такива. И няма как, просто им падат. Да, следващата. Това е един газов терминал. Тук всъщност е интересно, че в плана беше предвидено още първо да се изяжда лилавата част, после жълтавата лица и после червената. Значи първо беше предвидено тук да се
правят някакви мерки за защита на газов терминал. Видях обаче на сателитната снимка, че собствениците вече сами са започнали, това вече са пори, са го запомнили. Там са вече току-що в процеса на събаряне на инсталациите. Вероятно, защото тези планове могат съвсем да се променят от промяната на климата, когато морското равнище е по-високо, никой не знае кога и какво се случва точно. Те искат по-добре да са подготвени, да не пада някаква работеща инсталация в морето, което ще да е по-скъпо от контролирано от вода. До края препоръки на комисията от Хелсинки. Та комисия на Хелсинки, това е панел на всички държави около Балтийското море. Те са правили споразумение как да управляват крайбрежието си. Чакай, последната сметка. И това споразумение между държавите е официалните препоръки към правителствата е, че динамичният характер и постоянната промяна на брега трябва да бъдат признати и приети като естествен процес, че активните скатове не трябва да бъдат обект на никакви нови брегозащитни мерки. Освен ако интегрирани планове за управление на крайбрежието предвиждат. Това означава такива цялостни планове, както показах от Англия, тогава може да се налага да се защитава някакво място, населено място примерно, но да се взема предвид, че ерозия на другия участък ще се увеличава, а не както се прави в Варна в момента, тук-там някакви единични мерки. Единият собственик си запазва имот за сметка на съседния. Значи по принцип трябва да има такава конвенция, международно споразумение и за Черно море. От българската страна, поне за цялата българска крайбрежие, един цялостен план, който включва не само целият терен, но и всички аспекти от икономика, екология и да няма изведнъж изненади, че загубим плаж, който всъщност има икономическа стойност. Това е интересно. Сега, въпроси. Въпроси. Може да седиш, ако искаш да за въпроси. Да не задържим право. Да. Аз питам за Холандия. Всички знаем, че там повърнатен територия е отворил едно от морето. Там как? Тия хора, как са борят за морето? Ами, на около западната половина имат дюни. Точно тези високи дюни, които ги запазват с изкуствен плаж пред дюните. На северната страна по-скоро има, как се казва, дайхе, сейвол, какво е това работа? Пак бръбозащитна стена. Да. Дайхе... Значи стени от кивомонт, почва. Дигида. Да. Дигида. И пред дигите обаче има острови от пясък и зад тях има ватенмер. Водим си какво. Там ми липсват термините. Ами, морето, участък на морето, което всеки 12 часа е суха земя. Отлив. Да, когато има отлив, можеш да хочеш пеша. Няма такива. Да, но това е защита там в Холандия. Да, естествените условия са малко различни, тук по заради прилив и отлив. В Холандия, в Англия оттегнат се плавно, защото всъщност изкуствен плаж
единствената ефективна мярка, но и много скъпа. И тъй като ти има толкова брегова линия на около, в Англия по-скоро се отеглят. Малко координират да не губят кръстанища, иначе се отеглят. Аз първо се извинявам, че така не бях много съсредоточен. В интерес на истината много от нещата сме ги учили с колегата, сме завършили биография и аз специално в магистратурата ми била биология. С това не бях толкова концентриран, но се извинявам. Имам едно питане. Също си имам много питания, но това по-конкретно с лекцията. Иначе ще се празвам от всички. Тези нови яхтени пристанища, които се изграждат, знам да речем, че в района на Свети Влас де-факто променят формирането на част от плажа в Слънчев бряг и това ще въздейства. Сега има едно голям бум от яхтени пристанища, планирани и непланирани. Знам, че и за Варна има това, такава идея. Това как би се отразило на плажа на Варна, първо? И второ, нещо като прогноза, можеш ли да направиш връзка с тези дейности сега по брегоукрепване на ската. Това как, в какъв период от време ще даде тези негативни ефекти да видим ще нещо прогноза на връзка с тези нови начинания? Прогнози са сложни, когато касаят бъдещето. Сега, за яхтените пристанища, това, което видях като план, нещо както във връзка с сегашна буна, само малко по-дълъг участък, като разклонение накрая. По принцип, пречи точно както една буна, няма да увеличава ерозията. Изисква обаче изкуствена ерозия, в смисъл, че зад буната, нали, яхтите има нужда от по-дълбока вода, от плаж. Има по-скоро трябва с багъри вероятно да махнат плажа там, което също включва, че това вече не става като място за плуване, защото може да стане малко мръсно и опасно, като предимно като става тъмно и минават с двигатели там и някакво плуващо. Значи тая комбинация изобщо не става. За ерозия не виждам голяма разлика. Освен това, което трябва да задълбочават кръстанището. Аз имам преди по-скоро акумулацията на този пясък, де факто се прекъсва линията и така преди не може да се възстановява плажната ивица. Да, но това го имаме и сега. По-важно е обаче има ли изобщо материал. В момента от скатовете няма материал. И буните все още имат пречещ ефект върху материал, който идват от някъде другаде, който така ниче е малко, така ниче се изяжда сега плажа. Аз мога ли в тази връзка да кажа нещо? Втория план, да. За... Добре, дайде да си отговорете по-стане, ще кажа в тази връзка. Ами, да. Така ниче искам да се отегам от прогноза. Ами, значи, аз това, което да кажа, както казахте вие, нали, това е основният проблем в Варненската брегова зона, че има седиментен дефицит. На времето този седиментен материал идва от тези дерета, които са от Франгелското плато и те са подхранвали естествено плажните. И така се образувал естествен плаж, който е бил естествено брегозащита на ската. Сега в момента с циментирането на тези корита, които са, де-факто няма седимент от подхранвали. И какво се получава? Значи, брега е една естествена морфогенетична система, тя по някакъв начин трябва да се подхранва. И започва да се разшири брега и се активизира свлачищата и това е всъщност причината в момента да имаме такива проблеми. Това, което трябва да се направи и което може да се направи, както го казва той в момента, да се насипва изкуствено, да се прави така наречения beach nourishment. Подхранване, нали, на бреговата зона на плажовете с пясък, който обаче за Варна трябва да е поне от 10-14 метра дълбочина. Защото ако е на 2-3 метра, както в момента се прави, тези траншеи, които се получават, при един шторм,
допълнително увеличават силата на заплеса на вълната и ефектът върху брега е още по-голям. Да се представя една част преди самотистото по океанология, след се знаем към бреговата зона. Да, тия работи... Той даже спомена Штефан, че от километър се изгребвало, за да се... Ами при нас не е толкова нужно, 10-14 метра е едно подходящо място, където има така на акумулиран седиментен материал, добре промит, значи това е доста, доста по-добре, отколкото нали, от някаква кариера да се носи пясък, защото той е естествено промит, няма прахова фракция в него. И това е още взето единствената алтернатива. В момента от Института по археология работим върху един такъв европейски проект по седма рамкова програма. Тезел се казва проекта. И едно от нещата, които е да разработим цялостна стратегия за защита на Варненската брегова зона, да създадем един софтуерен продукт, който трябва да го ползва общината, в принцип и областно право, така наречен Decision Support System. То ще бъде базиран на географска информационна система и е точно за хора, които са брегови менеджери, да работят с нея и да вземат такива environmental friendly решения, къде трябва да бъдат изграждани, коя част трябва да бъде защитавана, коя не е по какъв начин. Ще излъчи чепарите. Това е, което искам да кажа. Между другото и в момента постоянно се налива нов пясък с камиони в Варненския плаж. Всеки пролет горе долу. Ама само отгоре, значи когато започва бреговата линия, там вече става стръмно и задължително морето трябва да си взема плажа. Ако се налива с кора, по-добра защита ще е. Там, където вече пречи на вълните, ще е по-практично, а не само горе, извън контакта с морето. Изкуствени острови е добро решение, не са? Но неизвестно ли ще е на Зигес? Много различно. Всяко място може да е различно, зависи от мястото, зависи от материала. И зависи от каква е целта, защото добро или не добро решение зависи от целта. Като цяло заварване е добро решение. Защото това е институт на Стоян. Точно поради това да брегови... Значи в нашия институт има страшно много хора, които, как да кажа, има хора, които са стари вие. Да го кажа най-така. Първоначално, нали, като идея, нали, прилага се на други места, но заради този надлъжен брегови преход, пренос, нали, който е на седиментния материал, не е най-доброто решение. Най-доброто като цяло проблема не е. Значи сега те, ако са стабилни, има и нещо друго. Значи аз по доста още устройствен план на Варна, който гледах, се планират, нали, такива изкуствени острови пред златни пясъци. Ами, едно от нещата, които ще стане Аладжа банка, по този начин ще бъде затрупана със седиментен материал. А това, което се стремим пък по друг проблем е да вкараме Аладжа банка в Натура 2000. Да. По-добре. Нали, идеята е да се разшири плажа, защото точно ефекта на топлото се получава. Когато ти имаш, нали, брега, тук имаш, нали, един остров и между острова и между брега се формира така нареченото тонко. Почва да се акумулира пясък. И точно по този начин Аладжа банка ще бъде засипана с пясък. Това не е добро решение. Аладжа банка е най-репрезентативният подводен скален риф по Северното Черноморие. Не само аз не съм знаела. През златни пясъци. През златни пясъци, да. Тоест източно от златни пясъци. Да. Там ли потопиха един самолет? Не, това е пред гала. Не знам самолет за самолет. Относно тия 10 метра от продължавата, че се подходящ пясък. Да, вече на най-подходящо място. Подходящ пясък. Подходящ пясък. Въпрос е дали е безопасно. Ами аз точно това казах. Точно това, което казах, значи сега 10-14 метра дълбочина не означава непременно 2 км или там километри от
Имайте предвид, че това е дълбочина. Да, става въпрос 10-14 метра дълбочина. А това е какво разстояние на преградата, което има? Честно казано, не мога да ви кажа, значи обикновено някъде 20 метра дълбочина съм около 20, но съм около 2 км. Точно това е, ако е по-близко, че се получава тези транши и преди шторм още по-силен запис. Да. Стефан, все пак да попитам на градове, които почват да го старгащи производители от самия бряг. Големи градове, лъскави сетници и го старгащи. Като Майами, какво правиш? Майами не само, да, мерси за пример. Ако щите, дори Солон започва самия град от морето, нали? Констанца, даже съвсем наблизо. Те няма морска града, нали? Там е застроен отдавна. Значи, кой си за този по-ниския бряг е по-надежден, как да го кажа? Може би където имаме скатови, предполагаме изяждане. Гребняхме с картови, може би. Честно казвам, не съвсем разбрах въпроса. Дали това изкуствен град в морето, дали било подходящо за нас? Един град, който започва от самото море, при това няма с картови. Знаем такива градове, почти ще ни имаме. Там защо, как е предвидено това? Няма изяждане на нещо? Ами, примерно цяла Флорида е място на акумулация. Така ни е, че. Не? Акумулация. Там няма, да, няма този страх за ерозия. Там може да се прави, но ако точно там, където знаеш, че морето е гладно, ще изяжда нещо, може да изсипваш нещо, което пак ще изчезне. Аз за това направих аналогия, както с речните брегове, примерно Дунава. Южният български бряг е висок, но той се изяжда, той се мести на юг. Северният бряг е заплатен в Румъния, но той също, дали той не се яде, той върви напред. Значи трябва да се съобразява строителството, къде се изяжда дори, къде не се изяжда. Където не се изяжда, може по-спокойно да се строи, мога да се правят градове на. Макар че там е където има, където се натрупва материал, това е обикновено ниско. Да, и може да има наводнения. Да, там. Високи подпочвени. И някога значи. Главната констатация е, където се срещат две различни екосистеми. Човек няма работа.